Да гледам страшен филм. Ти сериозно ли? Да, моля. Моля. Ов, добре. Защо трябваше да Мамо, може ли да спа при тебе? Не. Но мамо! Не. Но мамо, сънувам кошмари. Моля да спа при тебе. Не, няма да спиш при мене. Да не си гледала този страшен филм. Но писна ми от тебе. Чакай. Няма да гледаш повече страшни филми преди лягане. Разбра ли ма? Да, мамо, ама беше много страшен. Моля да спа при теб. Не, и сега лягай да спиш. Мамо, моля, спри при мен. Няма да спа при тебе. Разбра ли ма? Да не си гледала страшни филми преди лягане. Гледай ги сутринта. Тук съм на безопасност. На другия ден. Ден е. О, не се не.